Здравейте, приятели! Днес ще се забавляваме с D5 185 или по-точно неговия EGR. Този двигател се монтира на фейсовите 5 двойки или можем да кажем най-общо казано от средата на 2005, по-скоро края на татъка. Всички дизелови двигатели от серията 5.2 излизат с него. Защо? Защото на 163, т.е. на предходния D5, EGR е малко по-различен и това видео не може да бъде съотнесено едно към едно без да направим грешка в аналогията. Една хитрост. Моите щипки, както виждате, голяма част от тях са счупени. Това е щипката, която държи цялата кутия на въздушния филтър от долната страна. Защо се е случило това? Защото в миналото някои хора просто са хващали цялата кутия, рязко са я дърпали нагоре, за да могат да я отворят и съответно да я издърпат. Какво можете да направите вие? С камък 10 и няколко удължения пускате отгоре, за да стиснете щипчиците. По този начин вие затваряте ушите на щипката и можете да издърпате кутията без да рискувате да я счупите. Щипките общо са 3. Едната е достъпна тук, другата там и третата е там отгоре. Този автомобил е бил почистен, EGR-ът му и въздуховодите буквално преди 100 км. Днес моята цел е само единствено да сложа тапа на EGR-а. Затова чистотата, която виждате, не е обичайна, а просто за целите на видеото аз ви снимам, за да ви покажа как се разглобява. Продължаваме нататък. Идваме към неприятните части. Този въздуховод се държи на турбината посредством един такъв подобен маркуч, където едната скоба държи турбината, а другата скоба държи въздуховода. От нас се иска да развием само скобата, която е към въздуховода, която е ориентирана на мястото на автомобила, горе-долу е така.
Въпросът е при вас как точно е завъртяна тази скобичка. Не мога да ви кажа заводски как са ги слагали. Аз винаги, когато съм я махал, в последствие слагам така, че тя да стои вертикално, за да мога с голям брой удължения отгоре вертикално да достигна и да развия това болче. Защо махнахме гредата? Именно за да имаме достъп. Има и още една скобичка, която няма как да ви снимам, но в последствие ще ви обясня, за да може да разберете всъщност там, където съм си врял ръцете, какво точно съм направил. Тя също е свързана с този въздуховод или по-точно с участъка, където се стоплят газовете от картерната вентилация. То е един мущук. Ще видите след малко. При автоматите една идея по-лесно, защото тук имаме малко повече място в този участък, където са жилата за скоростите на ръчката. Но и в двата случая тази тръба, веднъж след като сме я освободили от към турбината и сме извадили, може би, частта от картерната вентилация, което аз правя в момента, и за да виждате нещо вие, въпреки че в крайна сметка сигурно нищо не виждате, така или иначе, ми е още по-трудно. Да, в този момент извадих частта от картерната вентилация, на която ще ви покажа просто снимка. Няма как да го снимам. И сега се опитвам да изкарам, току-що я изкарах, тръбата от гумения елемент. В момента тя е свободна. Обаче, въпреки всичко, ние не можем да я извадим. Единственият начин, по който тя излиза, е с въртеливо движение, колко? 360 плюс 180 градуса горе-долу, заради спецификата на мущучето, което стърчи от нея. А това мущуче трябва някакси да навигира измежду всичките маркучи. Не мога да кажа, всъщност мога да кажа, със сигурност допълнителните две маркучета с охладителна течност, които са във връзка с заводската печка, не помагат в цялото упражнение. Нарочно ще го правя това нещо в кадър, за да видите усилията и трудностите, с които се сблъсквам. И просто не насилвайте нещата. Единственото, което може да постигнете с сила, е да счупите или да скъсате някой маркуч, което в никой случай няма да ви е от полза. Може би щеше да е добра идея водното съединение, което така или иначе ние ще махнем и е част от охлаждането на ЕГР-а, в този момент е махнато. Аз просто исках да си запазя ръцете чисти, защото ако го махна, ще се отцапам с антифриз. А все пак трябва да боравя с камерата. Да, в момента именно маркуча
на печката ми пречеше да продължа с това въртеливо движение. Виждате. Само единствено по този начин той може да влезе, съответно да излезе. В този момент остават да развием двете водни съединения, които отговарят за топлообменника на картерната вентилация, на ЕГР-а. Едното от които при мен тук е с нормална скобичка стегнато. Много е възможно, ако никога това не е правено, и двете ви скоби да са от тези, които са стягани с скоби за керпеден. Препоръчвам ви, унищожете направо тази скоба и си сложете нормална скобичка, която е с камъче седмичка. Останалата част от маркучето си го оставете на автомобила. Другата скоба, другото водно съединение, което махаме, е това отзад. Скобичката е разхлабена. Разхлабвам си и другата скобичка, източвам около 3 литра антифриз, за да не се оклепа цялата ситуация, и продължаваме с разглобяването. Показвали сме в видеото за смяна на радиатор, къде точно е пробката, с дълбок камък 13. Просто е тръгнат. Не я развиваме изцяло. Оставяме малко да потече. Развиваме капачката на разширителния съд, понеже в момента прави вакуум. В случая не е нужно да източваме всички антифриз, около 3 литра са ни достатъчни. Източваме ги, стягаме, не прекаляваме с стягането на ръка, без инструмент, просто го стягаме колкото да хване. Разчитаме на гуменото уплътнение, а не на резбата. Всичко е пластмаса, включително и радиатора. Не искате там да си нанесете щети на резбичката. Идва една много неприятна част. Тази скоба, която е към изгорелите газове. Говорим за именно тази отдолу. Тя, да речем, сега ще я развием, но е малко по-специфична и когато я извадя, ще ви покажа каква е спецификата. Ето водното съединение, което отговаря за топлообменника. Другото водно съединение, което ви казах, че е нужно, вероятно точно е тази скобичка да си я направите с нормална. Имаме да развием този болт 10 в дъното, който държи целия комплект на картерната вентилация. Там отзад десятката, както и тази 13-ка, която е скрита зад тръбичките, и другата 13-ка, която всъщност е зад това маркученце. Ето е там отзад. Това е всичко, което държи механично нашият комплект EGR с дроселова клапа и с топлообменник на място, след което можем да го извадим навън.
ето я споменатата неприятна скоба. Моят съвет към вас е максимално много от нея да развиете, макар да сте усетили, че вече е свободна, защото нейното устройство ето е такова. Две 80 градусови половинки сцепени са заварени точково към скобата и за да можете вие да я разкрачите достатъчно, че да успее да преодолее ръбчето, всъщност трябва да сте я развили изключително много. Впоследствие при стягането и много внимавайте да не я усучите, т.е. тя да върви в равнината си. Ето аз вече се е опитала да тръгне да се усуква, за да може реално тя да пребере. А пък момента, в който ви показах, че няма просто как да ви покажа заради тъмнината с картерната вентилация, всъщност е това маркучи, което преминава около онзи муштук и аз реално развих маркуча, който влиза е този в муштука и виждате къде съм си прибрал горе скобичката, да не я загубя после и да не я търся. Това е водното съединение, което отива в топлообменника на EGR. Това е цялата сглобена единица на така наречения EGR. Всъщност той се съставлява от няколко компонента. Топлообменник, дроселова клапа, същинския клапан EGR, сензор и в общи линии мисля, че е това. Да, възможно е да имате и едно такова вакуумно управление, ако автомобилът ви е там от 2007 нататъка, което вакуумно управление има за цел да регулира потока на изгорелите газове, дали повече или по-малко да отдават топлина към топлообменника. Как точно работи като логика, не мога да ви обясня. Като принцип на действие след малко ще го видите. Дроселовата клапа. Тя е с осмички. Нарочно предварително съм ги разхлабил. Виждал съм е монтирана така на автомобили в това положение, както е в момента. Виждал съм я обаче монтирана и по ето е този начин. Кой правилно не мога да ви кажа. И двата са, кабела е достатъчно дълъг, не съм имал проблеми нито с един, нито с другия автомобил. Смятам, че това може би е по-правилното, защото този водач на вакуумното маркуче, което е за тампоните, си е на мястото, докато когато е по този начин стои нелогично и неестествено. Какво чистим? Дроселовата клапа трябва да бъде идеално почистена отвътре. В моя случай това вече е направено. Топлообменника. За да разглобите топлообменника, развивате само големите. Тези, които са с 6 4 винчета. Тези, които са с по-малкия 6 мисля, че е петичка, не мога да кажа. Тях не ги пипате, защото те всъщност ще отворите вътрешността, където циркулира антифриза, което вие там работа нямате и освен да доведе до нови течове, друго няма какво да постигнете. Съвсем нарочно, при мен повечето работи са предварително разкачени. Казахме повечето. Ето го и устройството на въпросното вакуумно управление. Когато дръпне вакуума, то отваря тази клапа и по този начин по-голяма част от изгорелите газове, които идват тук от средата през тръбата, успяват да са в контакт с антифриза, който циркулира в външната част на тази тръба. Когато отвори, те идват по средата, минават през тези тръбички, които са вътре
и се връщат обратно. Когато е затворена, в общи линии топли само в контактната повърхност, която има в централната си тръба. И тук идва момента с затапването. Това се затапва, защото ето го нашия клапан. Той е тук вътре, управлява се от електромотор, който го натиска, за да отвори. Тук вътре е клапанчето. Когато електромотора натисне, клапана отваря. Но когато обаче между леглото на клапана и самия него остане някакъв буклук, макар софтуерно вие да сте си били изключили EGR-а, той е възможно да остане леко да издиша. Затова, изключвайки си софтуерно EGR-а, винаги когато имате възможност, макар да не е веднага, просто си го предведете като процедура. Почистете всичко тук. Тук виждате вече чист EGR. И сложете тапа. За мой късмет намерих един търговец, който може би е приятел от нашите среди, не го познавам лично. Е този пич, който прави планки за затапване на EGR. Сега тот пред вас за сефте ще пробвам дали тя пасва, надявам се, че е така. Ето това момче има обява в OLX, но той си е написал и телефона и че предпочита явно по Viber да му пускате запитвания. Той твърди, че има и такова тапичка, която е за 163. Тя изглежда едно кръгче с едни асиметрично разположени ръкавчета, как се изразя. Това чудо, по това, което виждам всъщност, как е разтопена по периферията протекторната част на ламарината, стигам до извода, че той ги реже на лазер. Защото лазера, след като приключи работа, се получава именно точно такъв ефект на детайлите. Обгарят по периферията си. Това чудо, да го видим и колко е дебело. Зануляваме го. 1,9. 2 мм. Това чудо, това няма да изгори никога. Следващата стъпка, видим пасва ли. За мен пасва идеално. Ео на пича. Само хардуерното затапване на EGR-а, което се случва всъщност точно и тук. И ето е така, когато го сгубим, тапичката остава по средата. Не е достатъчно. Както се оказва, че е възможно само софтуерното също да е недостатъчно. Никой не казва, че при софтуерно спиране на EGR-а вие ще имате проблеми, но е възможно, както се случи при мен, софтуерно е спрян, той продължава да диша, година и половина, 2 по-късно отварям за нещо друго и виждам, че то пак е мръсно. Само с тапа няма да стане, трябва ви софтуер. Само с софтуер ще стане със сигурност, но е възможно да имате и такива проблеми, свързани с вече натрупани нагари точно в участъка между леглото на клапана и самия клапан. Ето е въпросната скобичка, за която споменах, че е много неприятна. Как работи тя? Трябва да е достатъчно разкрачена, за да може да излезе и да освободи. И какво представлява? 2 полудъги по 180 градуса, които са
точково заварени по една точка. Виждате обаче къде точно е точката, в тази, тук в долната си част, горе са отворени. Тоест, когато разкрачим достатъчно много скобата и с права отверка или с някакъв подходящ инструмент успеем да бръкнем вътре и да я разтворим настрани, да си осигурим достатъчно пространство, за да влезе и да излезе. Впоследствие при стягането много внимаваме, даже по възможност първо си го попостягаме колкото ни е възможно там на място, понеже е тесничко. И когато прибираме, стягаме тази скобичка, много внимаваме тя да не изметне, да остане в тази равнина, а не да тръгне настрани, защото тогава най-вероятно просто няма да успеем да уплътним както трябва. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се настоящото видео да ви е било интересно, полезно, забавно. Не, че ви пожелавам да не ви се случва, напротив, правете го често и регулярно това почистване. От него само ползи. Абонирайте се за канала, лайк, шер, сабскрайб и последния да затвори вратата.